Какво ста? Къде сме? В някаква къща. Ние сме в истинския Майнкрафт. Вау, това е реален. истински. Реален. Наистина реален. Боже мой. Въгни са. Въгни са сам към мене. Виж, там има табела. Какво ти? Пиши. Вътре не влизайте за живота си. Натам. Натам не трябва да влизаме. Каква те е светлина? Каква те е светлина? Там има някакви бели очи. Хелбрайн, бягай! Хелбрайн! Как е се озовал така? Чакай, сега да сприме път на пауза и да си направим къщата. Аз нямам пауза. Аре, закъри сигурите. Здравейте, направихме си къщата. Направихме си къща. Бързо, приятел. Ние отсякахме половината гора. Бързо да влизаме в къщата. Имаме мотори, който ние сме да закърим. По-добре да излезме. И радио. Това е истински. Ние сме в реалния живот. Виж там какво има пак. Същите беговици. Чакай. Ела малко по-нас. Брат, виж какво показвам. Виждаш ли? Виж мене. Fuck you. Така, ние сега ще си направим мечове. Ама откъде ще намерим? Ами имаме дърво. Ето. Аз направих първия меч. Ето. Аз си направих. И на мен ми трябва толкова да стартират за на мен аз имам чук. Аз меч. Искам броня. Диамантина ми е всичко. Не можеш да намериш броня. Ние тук що започнахме. Аз ще чупя малко. На мене кой път ми свърши. На мене кой път ми свърши вече. Да не знаят. Много трудно се чупя с пръчка. И то особено камък. Хелбрайн, къде си? Хелбрайн! Хелбрайн! Ела, насам! Няма го. Не може да го намерим. Камък. Много трудно се чупи. Тук също има долу. Вау, гледайте. Чакай, успокой се малко, бе. Сега съм те поразил. С жезо и си станам пак нормален. Виж къв жезъл намерих. Аз намерих бузгана на... Познай кой? Хелбрайн. А това е жезъла на Хелбрайн, който пукна. И бос, гледай. Виж този. Виж го този меч. И бас меч. Но як. Човек, щом ние намираме тези оръжия? Значи сме в реалния свят. Моля? Бъдещите. Значи сме в бъдещето. Ние сме в бъдещето. Не, ние сме бъдещите Хелбрайни. Всеки е бъдещ Хелбрайн. Не. Никой не е успявал да намери тези оръжия. Само ни. Виж, там има кръст. Вау. Какво? Тук е било нападнато от зомбита. Леле, тук е като попаднала дупка. Тук е цяла. Тише.
О, Човек. Имам усещането, че някой ден ние ще се бием срещу корал някакъв. срещу Хеловайн. Знам. Човек. Там познай какво има. Има нещо. Виждам нещо. Нещо. О, какво е това? О, земята се надига. Виждам някакви къщи. Вилиджърско село. Насам. Има вилиджърско село. Виждаш ли ги? Къщи. Вилиджърско село. Да отидем. Как? Не знам, ще намерим път. Къде? Да оставим оръжието. Аз да видя колко време още имаме до стъмняване. Имаме още 2 часа. Ще използвам някакъв по-добър и по-лекичен, защото... Аз ще бъда с... Не, от тук ще паднат. Ще се взема някакъв меч тук. Вземи това? Да. Или пък това? Не, много е разхлабен. Този вече го взех. Не си взел този. Ще взе друго. Ще взе и това. И това сериозно тежко ли ти е? Много е тежко. С една ръка да го държа. Аз ще ти го държа. Да А като ме нападат зомбитата, ти такова. Ще ти го дам. използвам малко по-брав меч. Ще взема от другата барлога един меч. Дано вилиджърското село да не е било нападнато. Да отидем. Хей, нас точно има вилиджърско село. Преди го нямаше и там вилиджърското село. Да. И там надолу има вилиджърско село. А ние Да преди отидем. там стреляхме много пъти. Свърши батерията. Пуснал си светкалица, си пуснал. Светкалицата в горе. Не знаех. По-късно. Свърши батерията. По-късно, бе! Каква е този клип? Ще изгася. Айде. Идва някакъв трактор. Трактор ще идва, айде. Бързо, да влизаме вътре. После ще отиваме при вилиджърското. Бързо, идвай! Бързо, бягай! Да скача насам. Не знам къде, но да не забравим. Това е началото на една битка. Следва продължение.